Сигурно се очаква, че човек има готова формула. Според мен добрата визия за България е първото, което е всеки българин на първо място да обърне нещата към себе си и да види това, което той прави, дали на нивото на неговите изисквания към останалите. Защото всяко голямо начало започва от подреждането на собствения двор и след това към подредбата на държавата като цяло. Втората голяма стъпка към успеха на нашата държава е да се научим да уважаваме хората, които знаете могат. Да се научим да уважаваме хората, които отдават и отделят част от личното си време за общо благоденствие на обществото. Ако тези две неща успеем да ги съчетаем и всеки да ги осмисли за себе си, няма да е дълго времето, няма да чакаме 40 години преход през пустинята. По-скоро ще настъпи успех. Много благодаря.